Моментът е сега и то за не една мечта. Това бе мотото на първото събитие от националната кампания на Sonic Start в Първомай. Каузата на организаторите е да откриват и поощряват дарбите на децата. Идеята е да се обърне внимание на едни дечица, които имат нужда някой да ги насочи, някой да ги подбутне, някой да им каже на какво са способни. Да направим всичко възможно тези талантливи деца в по-малките градчета извън София, в такива места да имат подобен тип изяви. Деца, които са изключително талантливи в определени области, било то музика, изобразително изкуство, актьорство, майсторство. Идеята е децата от мънички, нали, да се научат да правят добро, да се научат да мечтаят. Имаме възможност, благодарение на прекрасните организатори, на всички, които са част от кампанията, да сме тук и да представим една история за приятелството и за доброто и за това как и кога го избираме. Почувства ли? Зия, да, почувства хубавото настроение, Зия. Ето тук, със сърцето. Пред читалище Свети Кирил и Методий в града бяха открити творчески работилници. Децата показаха майсторство в акварела, забавната химия, рисуваха върху тениски, демонстрираха спортни умения. Специални поздрави за господин Костадинов от Денис. Аз съм червено, ти си зелено. Изкуството е нещо много велико. И виждате какви са съвременните неща в мас-медиите, където често се споменава за наркотици, за насилие. Това, когато твориш, това го няма. Тези деца имат нужда, помощ не е точната дума, имат нужда от посока. Да кажеш на едно дете браво, можеш. Звън, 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 кой звъни пред нашата врата? Те са нашето съкровище, което ние, зрънцето на нашето бъдеще, което сме засяли като един нешлифован диамант, за който трябва да шлифоваме. Мечтите се сбъдват цял живот. Стига да имаш желанието, дисциплината, да се трудиш и колкото повече мечти се сбъдват, толкова повече има за сбъдване. Луно младо сън засънило на ръчица бяла момина. А мома се чудом чуди, милуе да го буди, драго е да го гледам ви. А мома се чудом чуди, милуе да го буди,